Давайте кажа, различията ли ла? Не туки. Как сме? Къде? Как се това? Пак ли тя? Здраво, бе! Тота мама, бе. Антоне? Марчал, тук мъжнеруваме. Зато не може да чупи една яска. Бах се представиш. Елдис мине. Bare det ikke kira hinter Matei. Gæslin. Ha, ustol tabi. Marco! Men siz kira kazanır. Siz bu sırada bir vakitiniz. Eldes mini. Baby. Eu vou colocar e vou ver o que Mali kale sirat ni ter dia kam karo. Mujhe to sab nahi Я не ешь пасту. Служи това. Чакай. Служи венчет. Служи венчет. Да, Мич. Čakaj, тут кек берите като на келосни. Всички тиркия да кажа чала това. Добре. Айде, келки чекса. Тут кека на идея, да, кидеки. Я ти кой чирак, че бе кълърам намази кого каче. Много работа. Най-доброто в село Пилишат е тя. Няма по-високо от нея. Направо е Саманта Фокс. Само ти е газъл на Саманта Фокс. Баща е здравен, майка е здравен, брат е здравен, какво да прави? Аз не да се две. Ти вари си изкастрирай малко зъбите. Вари ги изпили ги. А колко пари искаш? Най-хубавото момиче в село Пилишат. По-хубава няма от тя. Впрочем, извинявайте, грозно. От село Пилишат ли си? От Ванна съм, що? От Ванна? Ванна, от зъби не можеш да прикажеш. От Ванна, що? Все едно, че Веска Купината ти е майка. Коя? Веска Купината. Така пошъл. Катлените очи има. И косата ти е същата, като на Хрисинка. На главата. На главата жена. А? Малко носът ти е малко. А за пръстите да не приказвам. Направо са ударени с чук. Аз ще. Влизам сега. Стапина.
Papino, zapowiadaj! Papino, sakiewka! О, чакайте, чудовище ще оплаши другите. Това е моето куче. Това е моето кученце. Една седмица си го взема. Хамбургерски дог. Да ти имаш конски зъби. А, човек!